Млъкни, бе! Ела, така. Млъкни. Днес е 22 април. Аз съм Симеон Николов и Румен Радев спечели изборите. Аз не влязох в парламента. Имам си притесненията. Надявам се прогресивна България да свършат що годичите работа, да ни опазят от икономическата криза и да назначат съвестен Висш съдебен съвет. Мога да кажа, че съм изключително разочарован от кампанията на Продължаваме промяната Демократична България. Лично дадох всичко от себе си, за да направя една стойностна кампания и да достигна до хората, които са в обхвата ми. Благодаря на всичките няколко стотин човека, които гласуваха за мен или искаха да гласуват за мен, но не бях в моя район. Това е много голяма отговорност, която ми се гласува и не я взимам за даденост. Сега аз не мисля, че има смисъл да чакам до следващите избори, за да бъда полезен. Искам малко да си дам време да се освестя и малко да се почина от тези социални профили, но може би от началото на май ще се опитам да измисля някакъв начин, по който да ги поддържам с редовно полезно съдържание. Така че да има още едно място в интернет, където младите хора да се чувстват свързани със своята гражданска роля. Честно, смятам, че изпуснахме топката пред един цял народ и беше изключително важно на тези избори да се представим добре. Искам по своя начин да поема отговорност за това. Така, ще се чуем отново.